Здравейте и добре дошли в канала Моето здраве. В това видео ще ви представим кои са най-честите оплаквания на така наречения пост-ковид синдром и как можете да се справите с последиците от вируса с помощта на природните средства. Но преди да започнем, отново ви напомняме да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Сърдечно-съдови проблеми. Уврежданията на сърцето и кръвоносната система след вирусната инфекция са трудни за лечение, особено при пациенти с хронични сърдечни проблеми. Установено е, преболедувалите изпитват хронична умора, леки болки в областта на гърдите, смущения в сърдечния ритъм. Лабораторните изследвания обикновено показват повишен лош холестерол и захар. Проучвания показват, че при малка част от пациентите има увреждане на миокарда. При тези условия се повишава риска от сърдечна недостатъчност, отслабване и разширение на сърцето. Друг проблем при този синдром е образуването на тромби. По-малките от тях се насочват към различни органи като черен дроб, панкреас или бъбреци и ги увреждат, а големите директно причиняват инфаркт или инсулт. Белодробни проблеми. Затруднено дишане е най-честия симптом, тъй като белодробните алвеоли са първото място, което вируса атакува. Възпалителният процес уврежда белодробната тъкан и след оздравяването част от нея не е способна да работи нормално. Това води до постоянен задух, лека кашлица и постоянна умора. Пациентите се затрудняват при изпълнение на обичайните си дейности и много от тях са принудени да напуснат предишната си работа. Чернодробни проблеми. Така лекарите наричат неблагоприятните промени, вследствие на вирусно увреждане на чернодробната тъкан по време на тази инфекция. За поява на чернодробно увреждане сигнализира повишението на някои чернодробни ензими. В такива случаи при част от излекуваните пациенти показателите за ефективност на чернодробната функция не се връщат към нормалните си равнища и възниква риск от усложнения. Бъбречни проблеми. Нарушената бъбречна функция също е част от симптоматиката при този синдром. Част от пациентите страдат от задържане на урина. При част от тях проблемът се задълбочава и е възможно да се стигне до диализа. Засегнати са мъже и жени от всички възрасти, както и хора без предшестващо бъбречно заболяване. Усложненията се дължат на директната атака върху отделителната система от страна на вируса. Не бива да се забравя, че високото кръвно налягане и диабетът допълнително повишават опасността от развитие на бъбречна недостатъчност след преболедуване. Храносмилателни проблеми. След боледуване от вируса се нарушава усвояването на хранителните съставки от стомашно-чревния тракт, което лишава организма от градивни вещества и електролити. Много пациенти се оплакват от дискомфорт и болки в стомаха, загуба на апетит. Всичко това затруднява възстановяването на организма. При някои пациенти настъпват усложнения като кървене от стомаха или червата. Неврологични проблеми. Повечето пациенти се чувстват объркани. Оплакват се от главоболие, замайване, замъглено зрение, нарушена концентрация и други неврологични симптоми. Документирани са случаи на инсулти, гърчове и мозъчно възпаление. По-висок е рискът от развитие на болест на Паркинсон с треперене, забавени движения и скуваност на мускулите, както и болест на Алцхаймер с проблеми в паметта, мисленето и поведението при пациенти след преболедуване. Емоционални проблеми. Понякога след оздравяване може да се появи усещане за безнадеждност, подсилено от общо физическо неразположение и изтощение от прекалено голямо безпокойство. Това е всъщност част от известния синдром на хроничната умора. Към физическите проблеми се добавят емоционална нестабилност, различни страхове, депресия. Тези признаци благоприятстват възникването на емоционален срив. Психологически проблеми. Липса на спокоен сън, притеснения, страхове – това са само част от признаците на депресия, с които се борят много хора след преболедуване. Според проучване, всеки пети човек може да отключи психично заболяване. Изолирането при много хора води до чувство на страх,
депресия и безсъние. Повишеният страх може да се дължи също на отслабването на организма и на имунната система по време на изолация. Какво трябва да направите за преодоляване на този синдром? Доверете се на природните средства. Осигурете си здравословна, пълноценна храна с всички необходими витамини. Обърнете внимание на ястия, богати на качествен протеин, витамин D и омега масни киселини. Видеоклипове по темата можете да откриете в нашия канал. За ваше улеснение ще ви оставим линкове в описанието. Включете в менюто си зеленолистните зеленчуци. Те съдържат витамини, микроелементи и други ценни съставки, които намаляват количеството на реактивен протеин, отговорен за хроничните възпаления. Специално внимание заслужават зеленчуците и плодовете с червен, виолетов или син цвят. Богати са на витамин С и антоцианини, които предпазват организма от вредното действие на свободните радикали. Не забравяйте зелените подправки като босилек, зелен лук, целина и копър. Освен че подобряват вкуса на храната, те са безценни за повишаване на имунитета. Погрижете се за всекидневната си почивка и приятни занимания. От съществена полза са редовните физически упражнения. Осигурете си достатъчно качествен сън. Не забравяйте да пиете достатъчно чиста вода през целия ден, тя помага за извеждане на ненужните вещества от организма. Намерете си ново хоби или научете ново умение. Сега е моментът за ново начало. Пожелаваме успех на всички! Благодарим ви, че гледате видеото до края. Благодарим на всички наши абонати за подкрепата. Всеки коментар, всяко споделяне и всеки нов абонат са изключително ценни за нас. Не забравяйте! Консултирайте се с вашия лекар винаги, преди да предприемете определено лечение, включително билкови добавки и естествени средства. Информацията, представена тук, по никакъв начин не е заместител на специализираната медицинска консултация. Абонирайте се за канала, активирайте известията, ако още не сте го направили, така няма да пропуснете следващите видеоклипове, които ще публикуваме в канала Моето здраве.